Етническата пъстрота на населението в община Момчилград е важен фактор за определяне на традиционната идентичност. Изграденото в продължение на години съжителство на различните етноси на територията на община Момчилград е довело до взаимно обогатяване и изграждането на взаимна толерантност между представителите на отделните етноси. Всяка една от тези етнически групи е запазила своите характеристики, но едновременно с това е повлияла на останалите. Езиковото разнообразие, особеностите на традиционния бит, храна и поминък, както и уникалността на песенното и танцово богатство, са фактор за неповторимото етнографско културно разнообразие. Съвместното празнуване на религиозните празници и обичаи са едни от характерните особености на населението на община Момчилград. Днес да открием нашия паметник, нашите скулптури за доброто съвместното съжителство на различните етнически групи на територията на община Момчилград. Именно това съвместно съжителстване прави жителите на община Момчилград уникални и специални и поражда идеята за създаване на символ на богатството от разнообразието на културите и общностите в общината. Моя страна, моя България. Реализирана чрез изпълнението на проект съхраняване и развитие на местното културно наследство на територията на община Момчилград, финансиран по мярка 21 съхраняване, развитие и валоризиране на местното културно наследство от Програмата за развитие на селските райони. Чрез стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група Момчилград и Крумовград. В изпълнението на дейностите се изработи бронзова скулптура, изразяваща съвместното съжителство на представители на различни етноси и религии. Изработената скулптура е на популярните приказни герои Хитър Петър и Настрадин Ходжа. Фигурите на двамата приказни герои са в реален размер и са изработени от известния български скулптор Сейфетин Шекеров, Сефо. В изпълнение на дейностите се организира и изложба, включваща снимки от близкото минало, представени от местните жители. Общата стойност на проектното предложение е 49 750 лева.